бившият земеделски министър Венцеслав Върбанов и част от екипа му в Асоциацията на зърнопроизводителите в България представиха проект за мултифункционален комплекс, който искат да изградят в Добрич. Това стана ясно на редовното заседание на Общински съвет. Припомняме, че с инвестиционното намерение ви запознахме вчера. Днес стана ясно още, че то касае конкретен терен – 40 декара и половина в района на резиденцията. Същият имот преди години беше апортиран от Общината в Добрички панаир. Значи идеята е да създадем едно мултифункционално изложение на терена, който разполага Общината, да изградим едни изложбени площи с мултифункционална зала и да бъде целогодишно отворена. Какво ще се провежда там? Разбрахме, че подвиждате включително и спортни мероприятия. Кой ще го управлява? Значи, те първо ще вземе решение общината, как ще бъде сформирано дружеството, как ще бъде окомплектовано, какви проценти ще има, какво участие и така натам. Самата идея е, че в нашата асоциация направихме един анализ. Ние имаме идея да създадем такова изложение и търсихме просто подходящо място. При разискванията се спряхме на Добрич. Заявихте, че вече имате опит в това отношение. Тоест, значи имаме опит в проектите и в привличане на средства. Казахте, че имате и още нещо много важно, което може би разковно ще догласуват нашите общински съветници за вас. Лоби. Нещо, което много липсва на Добрич. Да, имаме лоби. Показали сме, че можем да работим добре с държавната администрация. Показали сме, че имаме авторитет сред земеделските производители, сред неправителствените организации. Имаме реализирани доста успешни проекти зад гърба си като асоциация, така че имаме самочувствието, че можем да реализираме такъв проект. Ще работят ли съвместно с Добрички панаир? Зависи. От какво и от кого? От много неща зависи. Просто много рано да коментираме нещо, което не се е случило. Добре, амбицията ви е още през август? Нашата амбиция е още през август да направим едно изложение. Ако нещата се развият добре, това е напълно възможно и може да бъде реализирано. Общинските съветници излъчиха свои представители в работна група, която трябва да излезе с